Драги зрители на телевизия Алфа, преминаваме и към следващата тема. В студиото при мен вече е професор Станислав Станилов, народен представител от Обединени патриоти от квотата на политическа партия Атака. Добро утро, професор Добро утро. Станилов. Пол да я поканя в студиото на Добро утро, българи, дори и с няколко закъснения, а именно датата 10 ноември. И речта, която господин Сидоров произнесе от трибуната на Народното събрание, балансирана с... Аз мога да изкарам няколко акцента, но ще се спра на един с реална оценка на това, което се случи през последните 28 години. Ако трябва да говорим за пълната ревизия на последните 28 години, между другото, това, драги зрители, е едно от водещите заглавия на първа страница на информационния бюлетин на българските националисти, вестник Атака, Обединени патриоти и ГЕРБ решиха ревизия на приватизацията. Нещо, което от партия Атака настоявате още от самото години. Създаване на политическата сила. Това беше една от основните теми. Трябва да има ревизия на приватизацията, за да имаме реална оценка на 28 години преход. Така ли да ревизия разбирам, професор? Ревизия на приватизационните договори, защото неизпълнението на приватизационен договор е инкриминирано и всеки, който не го е изпълнил, отива на съд. Друг е въпросът, че е минало много време. Минало е доста време и от материални активи не знам какво може да се върне обратно в държавния прерогатив, но може да се поиска възмездие, което ще изиграе ролята, много важна роля в нашето общество, да се види кой какво е откраднал и кой как се е скрил от закона и кой трябва да бъде наказан. А има пороци в цялата система, защото по нашето законодателство не може да има колективна отговорност. Колективната отговорност е безотговорност. Значи, Министерският съвет взима решение, И понеже там в Министерския съвет примерно са 15-20 министри и министър-председателя, всички са гласували, т.е. всички носят отговорност. А като е колективна, казва закона, не може да носи отговорност, с което унивеняват всичко. Обаче обществена тайна е, че знаем заводи, предприятия, точно от кого и как се случиха нещата. Значи те могат да бъдат разделени на групи тези приватизационни, изпълнението на тези приватизационни договори. Едните са разрушени веднага, активи са разрушени и предадени за скрап. Други фиктивно са работили, слабо са работили и след това са били фалирани и по същия начин продадени. И една друга група, които работят. Сега то... Вероятно ще се направи закон за тази ревизия отделен и там трябва да се премахне давността, според като мене, за начало. Да премахне давността едно и другото е, че тези предприятия, които са приватизирани и продължават да работят и са увеличили производството и са създали нови работни места, не бива да бъдат санкционирани по никакъв начин, дори и да са вършили нарушение. Дори частичен имаме такива случаи, да? Да, и как частичен? Например, в добиваната промишленост ние имаме, просто там има една група инженери и металурзи, и геолози и прочие успяха да запазят, да съхранят, да увеличат работните места. Асарел Медет, Коцеме Пловдив и други там, и създават работни места и общо взето водят, доколкото аз знам и разбирам, аз там доста съм се интересувал. Те имат и много добра социална политика. Заплатите са високи, безплатни храни и така нататък. Няма лошо. Е този капитализъм ние искахме. Да, не, обаче имаме и мините в Бобов дол. Имаме и другата крайност. Имаме и другата крайност. Има и още по-големи крайности, между другото. Но общо взето има разни олигарси, които просто взимат предприятията и ги разрушават. Взимат нови и ги разрушават. Да не споменаваме имена тук. Има други, които са приватизирали активи и които са създали монопол, производството и разпространението на лекарства. Е пълен монополизъм. И така нататък. Но всичкото това нещо може да се разрови и да стане много добре. Зависи сега доколко това ще бъде възможно, доколко нашите коалиционни партньори от ГЕРБ ще с енергия и с разбиране ще подходят по въпроса. Иначе за нас проблем няма. Дори няколко дена по-късно, нека все пак да коментираме как се гледа на тази дата, 10 ноември. През днешната 2017 година не успяхме ли да направим правилния прочит на събитията? Никакъв правилен прочит не е направен. Различни хора гледат на тази дата по различен начин. Или го гледат на провал на демокрацията, други гледат на провал на икономиката. Или най-вярна е, може би, мисълта на Волен Сидеров с тази притча за мръсната вода и бебето. Каза, ние изхвърлихме, каза Волен Сидеров, заедно с мръсната вода и бебето. Т.е. доброто образователна система, здравна система и така нататък, тежка промишленост и прочее, ние ги унищожихме без
Без да имаме нито аргумент, нито логика. Каква беше логиката? Кому беше необходимо всичко това да се разруши? Външен натиск или логика, наши си собствени логика деяния? Няма. Има външен натиск. От една страна има, от друга страна съгласието на нашата политическа класа да го, да го направи. Щото другите се съпротивляваха. Поляците се съпротивляваха, наши... чехите се съпротивляваха, унгарците запазиха активи. Само ние, значи, по-големи католици от папата излязоха. Точно това ще да кажа, да има наши зрители, които ще кажат, добре, не може за всичко да са ни виновни хората отвънка, които са притискали. Разбира се, че не може. Ето сега селско стопанство, което беше разгромено с приватизацията на този принцип, земята в реални граници, в, например в една Словакия или в една Чехия, не беше направено по този начин. Там тези кооперативите, нашите кедесията и АПК-та, защото те когато ги завари, бяха вече агропромишлени комплекси, бяха държавни. Те там върнаха земята, обаче я върнаха, че направиха акционерни дружества. Раздават, имаш 50 декара земя, дават ти 50 акции. Тези 50 акции ти получаваш дивиденти. Ако искаш да продадеш, продаваш акции. Но земята си се обработва, продължава и няма никакви нарушения. Затова ние сме много назад в селстопанство, макар че климатичната и почвена зона на България е много по-добра от на всички тези, да ги изброих останали. Доколко обаче на българския народ му се ходи на нивата, това също може би е повод. Българския народ не му се ходи на нивата, защото няма... няма мотивация. Първо, този присъединителният договор вътре с тия квоти за производство, това, което Миглена Конева го направи, това е престъпление срещу нацията. После, условията на Европейската общност за субсидиите. Значи не можеш да даваш в пълен размер субсидията на френския фермер, а на българския да даваш една четвърт или половина и той не е конкурентно способен. Как ще стане? Не може да бъде. И затова хората се демотивираха. Най-сетне нещо, което много хора си мълчат в селстопанство, тия нашествия на циганите и на безогледно крадене на реколтата, демотивира хората да произвеждат изобщо. Няма мотив. Това също изигра роля и по тази причина ние сме си на дъното. Ето сега, например, голяма част от нашите млекопреработвателни предприятия купуват мляко от чужбина, за да произвеждат тук сирене и кашкавал. Например, купуват мляко от Холандия. Защо? Ами защото там по-високите субсидии правят млякото по-евтино. Второ, по-високото качество на храните прави млякото по-качествено, по-конкурентно. И затова нашите животновъди, които колкото и да се стараят, не могат да го стигнат. Трябва да имат по-висок доход, а то е завързано. Нали? По-висок доход, ама как по-висок доход, като уния получават големи субсидии и при тях излиза по-евтино. Няма как да стане. Затова трябва да се вземат други мерки. Нали? Сега Европейския съюз е в това не личи и не се говори, но той е в процес на реформи. Сега до къде ще стигнат тези реформи, не може да се разбере точно. Къде сбърка властта преди 28 години, започвайки своя преход? Навсякъде. Навсякъде. Първо се идеологизира се напълно и до ден днешен се идеологизира икономиката. Я дам един пример. Големите телевизии, като има някакъв икономически въпрос, който да разискват, не канят преподавателите от УНСС или от Икономически институт на БАН или от университета икономисти. Канят Владо Каролев. Канят тези момчета там от този институт за пазарна икономика и те излизат и почват да развиват тия теории на неолибералите, от която теории на неолибералите ние 27 години сме заприличали на една икономическа пустиня. За какво говорим? Пазарна икономика, относително понятие в състоянието в България, което се намира. Каква пазарна е? Пазарната икономика, унази, която се познава, която е извела, например, Германия след Втората световна война, е била поставена на друг принцип. Тя е също конкуренция, също пазар, също свободен пазар, който не се командва от държавата, не се диктува, но държавата държи да се спазват стриктно законите, особено за конкуренцията. Там аз съм прочел на Ерхард книгата много внимателно и то няколко пъти. Даже имам бележки по страници. На няколко места той показва точно как при най-малкия опит за монопол държавата смазва всички опити. И по този начин наистина економиката... При нас всичко е монопол. Всичко е монопол. Контролиран от... Тук има монопол, което до известна степен може... Той е контролиран от самите монополисти. Той, иначе никой не го контролира, той е монопол. Много слаби са опитите да се разгоми монопола. Аз от трибуната го казах, дадох един пример, защото Йордан Цонев от ДПС почна да приказва, че здравната каса трябва да се демонополизира, да има няколко здравни каси, да е имало конкуренция. Аз взехам и викам хубаво.
Ние по закон трябва да имаме в разпространението на лекарства, трябва да имаме един аптекар, две аптеки или най-много четири при особени случаи. А ние имаме вериги от по 200-300 аптеки, те са направили пълен монопол и нашите лекарства са по-скъпи, отколкото в съседните ни страни. Как става това? Това става с монополизация пълна, на която никой не обръща внимание, никой не взема мерки и зато няма как да стане. Защо не се взимат мерки? Ами, защото Обединени патриоти имат 27 депутати, нямат 107. Нямат 107, вярно да? Е това. Казахте идеологизиране на системата ОНЕС. Не, нас преди 28 100% години. Приватизация, бърза приватизация. До 2 години да сте продали всичко. То, една приватизация... у нас в България е изкривено понятието за реформа. Като кажат реформа, това означава ликвидация, съкращение, ликвидация. Да. Реформата е нещо съвсем друго. Първо там да реформираш една структура, трябват пари, влагаш пари. С тези пари реорганизираш изцяло структурата, за да я накараш да работи. Това е реформата. И какви реформи се правят у нас? Добре, аз да вземем, например, една марка автомобили Шкода, ако не се лъжа, без да правя реклама. Вижте сега как оцеля през годините. Аз съм в конфликт на интереси, защото карам Шкода и съм страшно доволен от нея. Караме на стара Шкода на 15 години. Значи... Да вземем предприятието. То оцелява през годините. Не, то оцеля, защото първо, има много причини. Първо, Чехия е високо развита индустриална държава още от Първата световна война, още когато е била в империята на Австро-Унгарската империя. Това първо. Второ, те, по тази причина те имат много високи, много подготвен кадър, потомствени инженери, потомствени техници и така нататък. Нима България пък нямаше. Освен това, там по тази причина, и защото са близо на хълта Volkswagen Group. Той купи заводите Шкода, накара ги да имат собствен изследователски център, в който те конструират собствени коли, макар че са кооперирани и използват двигателите истинските на Volkswagen. И понеже са чехите, са големи рационалисти, не само че са техници, и не напразно им ги наричат евреите на славянството, това беше казано, те си правят много тънко сметката и успяват да докарат много по-ниски цени на по-качествени автомобили. Сега, една Шкода Rapid е по-евтена от един Volkswagen Polo, който е по-нисък клас автомобил. Да. И това, разбира се, печели. В Австрия, като отидеш, половината коли Шкода. Разбира се. Може да се направи. У нас имаше такова развитие, такива предприятия. Някои от тях се запазиха, макар че много слабо. Но ние за тези 27 години започнахме да губим кадри. Ние се нямаме кадри. Бяха закрити стотина техникума, бяха закрити тези висококвалифицираните училища, базите изобщо. Говори ли се за икономика през тези 28 години, обаче за реална икономика, приказките за свободния пазар, за свободната търговия, всъщност това се дъвче от доста дълго време насам, но пък реално на действия нещата са малко по-различни. Ако законодателството, икономическо законодателство не се спазва стриктно, вече тук нахълтах теми, които не са ми най-близки, но понеже аз изказвам общо икономиката като политика, изразявам сега. Да, като политика през последните... Значи, не може да се направи, пак ще го повторя това, дадох пример Западна Германия след войната, без да се спазва стриктно икономическото законодателство, както и цяло останало, не може да има пазарна икономика. Тя става монополистична икономика, да. Което не е едно и също. Неодавно с вас бехме говорили за неокенсианския модел на управление на една държава. Приложим ли е той в България? Значи, неокенсианския модел не е формулиран. Да, не е формулиран точно да се каже тази рамката, това правим, но по принцип трябва да се контролира. Да се контролира пазара. В какъв смисъл? Например, финансовия пазар трябва да има стриктен контрол над банките и да има рамки с ограничения известни, защото те едрия капитал, той капитала поначало още Маркс го е писал, че по принцип е лаком. И той, каквото му дадеш, всичко гълта. Или там има даже един друг много интересен пример. 100% това ще да направи 200%. Ако има 300%, той изобщо не се интересува от човешкия живот. Но това е общо взето в рамката, но този контролирания кенсианския модел на капитализма, може би, трябва да се изработи някаква нова система, защото, както самата госпожа Лагард, шефката на Световната банка, каза, ножицата между много богати и много бедни е отворена невероятно много и от това няма да излезе нищо добро. Всъщност липсата на средна класа, то е двигател на една економика в една държава. Теорията за средната класа, това е отделен въпрос. Тя поначало консумативизма в либерализма, това е консумативното крило, което е практически, то е
на практика е така, даже има психологически момент в него. То унищожава средната класа. Средната класа се свива, значи, по много причини. Да, тя се свива умишлено от големите корпорации, от свръхбогатите, нали, за да не рита много. Другата причина е консумативизма и високото развитие на технологиите. Нали, защото средната класа става се малобройна. Макар че средната класа работи тези високи технологии на автоматизацията и другите организацията и прочее, я свива. И сега средната класа е много лошо състояние. България няма средна класа. Ми е много смешно по големите телевизии, като излядат, кажат, ние гражданското общество. Няма гражданско общество, защото няма средна класа. Тези, които се бият върди с гражданското общество, са една група неолиберали, които само приказват. А те превзеха понятието просто. Да, няма такова нещо. Не, гражданското общество е съвсем друго. Гражданското е първо икономическа база и доходи. За да бъдеш, така, после закона трябва да ти осигури тази независимост, можеш да говориш това, което мислиш. Да. Но другата група е пак манипулативният инструмент са медиите, които са също срещу гражданското общество. Професор, вие следите политиката така доста отблизо през последните години. Успя ли да се промени модела на управлението на държавата? Поставихме ли си някакви ясни цели? Не. За това, за визията, какво говорим, какво търсиме? България продължава да се работи на парче и да се работи без мисъл в не, защото когато говорим за преход, ние трябва да имаме ясната визия към какво се... Значи, твърди се, теорията за България твърди, че ние просто трябва да следваме. Както казваше Бойко Борисов, аз правя и което каже госпожа Меркел. Значи ние просто трябва да следваме, да ги следваме тях, а не си задаваме въпроса доколко те са добронамерени на практика, доколко те мислят за нас като са равнопоставени партньори и т.н. Това изобщо никой не го разсъждава. Това, ако говорим в рамките на Европейския съюз. На Европейския съюз. Нито един такъв съюз. До сега май историята показва, че вечни съюзи като този май не съществуват, ми се струва. Не, няма такова нещо. Това е фикция, така, това е само идея. Жестоката конкурентна борба, жестоката борба, чисто човешка, нали, изтървана от всякакво законодателство е за пилко за око. До кога продължава прехода? Ние след прехода. До година по това време живот и здраве може да ви поканя да ми гостувате на 29 годишен, тема 29 години, последваща 30. До кога така? Прехода ще продължи тогава, до когато бъде ликвидирана либералната революция от консервативната контрреволюция. Всяка революция, и руската, френската, всяка революция има определени граници. Като тръгне да се развива, разширява и има един определен момент, в който настъпва хаос. Тогава идва деветия термидор. Ролята на консерваторите, те слагат стоп и връщат малко топката назад, за да може обществото да диша. Защото при този, аз би го нарекал неолиберален, най-хаотичен терор, терора на хаоса, обикновените хора просто не могат да се оправят. Трябва да се подредят нещата. Както казват много наши политици, ние да си подредим къщичката, ама ние подреждаме. В Европа има наченки за това, за което говорите. И те са от няколко години насам, напрежението расте. Расте. Кога ще ескалира обаче? Наченките ще се превърнат в реализъм, когато прагът на консерватизма достигне определени граници. Когато консервативните партии, което е нашето обединение, когато консервативните партии достигнат такъв критичен праг, че могат да влияят директно и решаващо върху икономика, политика, обществен живот и така нататък. Кога ще се случи това обаче? Това кога ще се случи? Аз не съм политическа врачка и не мога да го кажа. Не знаем. То зависи от народа вече. Какви са не само. То зависи от закони, които са, както казва академик Шафаревич, вече покойник, Бог да го прости. Човешкият мозък, човешкото същество, човешкият мозък е устроен така, че не може да проникне в дълбините на развитието на обществото. Истинските закономерности в преразвитие на обществото са непостижими. Има социолози, политолози, геополитици, геокултурни анализатори и прочее, Има. Обаче техните изследвания засягат и успяват да обяснят само това, което се движи на повърхността. Вътре, как реагира обществото,
Не може да се каже. Трябва да разбереме народопсихологията първо. Как, народопсихологията как, също е важно как, нещо. Как народопсихологията, която е дело на историческото развитие, историческите обстоятелства, произхода, историческия път на, на всяка нация, а народопсихологията е, също не може да го обясни това. Обяснява някои неща, като комплекс не могат да бъдат обяснени. Да. Професора, след броени минути в студиото ще говорим по една различна тема. Интересно ми е да разбера вие дали имате коментар относно случая с българските медици, които бяха задържани в Босилеград. В западните покрайни продължават проблемите с нашите сънародници. И те ще продължават дълго време. През средата на 19 век Милутин Грашанин, известен сръбски политик, написва един, съчинява един документ, който се казва Начертание. Този документ пледира, накратко само, пледира, за, обяснява как, какво да се прави, за да може сръбската нация да стане господстваща на Балканския полуостров. Там българите са едно от основните цели по сръбчването на българския етнос. Даже там има, мисля, че беше, не помня как беше точно, но там се казва, че граница между сърби и българи трябва да бъде по река Осъм или по река Янтра. И той казва, българите, вика, са така премазани от, от османизма, от турците, че много лесно могат да бъдат посърбени, да бъдат, нали, да бъдат ликвидирани и ние цялата сега, днешна, примерно, Западна България, надолу, чак до Македония, чак до и Македония, чак до Солон, до Егейското крайбрежие, всичко това може да стане Сърбия и да бъдат сърби. И такъв процес наистина има, защото, например, ония територии, които Русия отстъпва от Запада, от западната страна, населени с българи ги отстъпва на Сърбия заради участието в турската война, което е незначително, но пак им отстъпват нещо. Тези българи вече ги няма, те са изчезнали. Още в Народното събрание между двете световни войни се поставя този въпрос и има и анкетна комисия на Народното събрание, която заключава, че даже е цитирано едно изказване на един сирен, който казва, ми сме били българи, ама сега сме сърби. Това е денационализация. Сега аз казах от трибуната на Народното събрание, че точни цифри не мога да кажа, пък те и не са ясни много, но българите, когато западните покрайнини са били преселени към Сърбия, са били някъде над 170 хиляди, а днеска те са над 70. Тоест те се денационализират не само поради сръбския натиск, а поради естественото развитие на нещата. Движат се така. Значи, женят се един за друг, имат роднински връзки, едни остават сърби, други българи, повечето остават сърби за по простата причина, че там е Сърбия и че има натиск върху българската общност. Аз имам племеница, женена в Западен, в Царинброд, чието деца се смятат за сърби. Добре, благодаря ви, професор, за коментара, който направихте.